Да изчакаме, докато се появят хора. Живото предаване да се включат. Звука е добре. Ето. Весела Парушева, ти си първа в живото ми предаване. Дори се включваш в момент, в който аз все още не съм си подготвил всичко перфектно. Ако някой има някакви въпроси, може да ги задава. Александра Балдева, здравей. Който има някакви въпроси, може да ги задава. Надявам се, въпросите не са свързани с цитата на жена ми тази вечер, за да съм сигурен, че ще се прозяваме една идея по-малко. Съм си взел кофеинова напитка. Една от любимите ми. Кола без захар. Здравей, Весела! Между другото, докато се понатрупат малко хора, които да гледат, искам да ви кажа за хората, които очакват подкаста. Утре петък в 5 часа ще пусна първата серия в канала в YouTube, подкаста на Различния брокер. Той е канал най-лесно, за да не го търсите в YouTube, да се чудите как да го откриете и дали това е канала. Може да влезете в сайта ми www.nechev.bg и от сайта ми в секция Контакти има абсолютно всички мои контакти, нали, за връзка. Плюс там може да намерите и препратка към сайта. Канала на подкаста, където ще излъча първата серия. Госта утре ще бъде адвокат Юли Стефанов. Изключително интересен материал, с изключително много стойност. Всеки, който иска, може да влезе и да го, смисъл, да види епизода. Ще го публикувам на страниците си във Facebook, в професионалната, в личната. Така че, който има желание, няма как да не попадне на него. В смисъл, има как да не попадне. Ако, примерно, той няма информация или нещо такова, обаче да речем, че аз направя всичко необходимо да достигне до възможно най-много хора, поради простата причина, че аз смятам, че това съдържание е изключително ценно и много полезно за всеки, който се интересува от пазара на недвижими имоти. Добър вечер на всички, които се включват. Ако имате някакви въпроси, които искате да зададете, целта на живото предаване е всеки, който има някакви въпроси, да си ги зададе. Без значение дали са свързани с наемане на имоти, отдаване на имоти, продажба, покупка, някакви казуси, или иска да разкаже някаква случка, или има някакъв въпрос, свързан с кредити, с ипотечни, потребителски, с рефинансиране и такива неща. Може да се включи да се зададе въпроса, като накрая видеото, което съм направил, ще го кача също в канала, в който качвам подкаста, за да може, нали, ако някой иска, да си го пусне, да слуша, примерно, какви въпроси задават хората, кое им е интересно и така нататък. 6.36 от 5 часа ще публикувам епизода в канала ми в YouTube. В смисъл, то няма да се излъчва на живо, вече е заснет. Вече съм заснел 5 епизода от подкаста. Предстои да заснема още. Така че и събота да влезеш, и неделя да влезеш, когато и да влезеш, вече тая серия ще можеш да я гледаш. За момента първоначално ще бъде качена само в YouTube канала. Просто не намирам друга платформа, която да смятна за удачна. 636 пак към тебе, нямаш име, затова се обръщам с цифрите ти. Препратка към канала, ако си влязал по-късно, можеш да намериш в сайта ми www.nechev.bg в секция Контакти, най-долу подкаста на Различния брокер. Влизаш, абонираш се и ще получаваш известия. Та така. Който има някакви въпроси, може да ги задава. Виждам, че тази вечер активността е доста по-висока. Във вторник, между другото, правих лайв, обаче активността беше много ниска. Обаче аз това си го обяснявам, нали, с факта, че вторник беше 6 септември, Съединението на България. И може би това е причината да има толкова малко хора, като в момента има доста повече хора. Така че всеки, който има каквито и да е въпроси или иска да разкаже някаква история, може да се включи, да я разкаже, да сподели опит, мнение. Може някой да каже, примерно, как
е взел 200 000 евро кредит без поръчител, даже лична карта не са му искали, само на симпатия са му отпуснали парите. Защото не, такива неща се пишат масово в това, в коментарите. Здравей, колко самоучастие трябва да имаш за кредит от банката? Емил СТ 1. Емил, самоучастието за всяка банка е различно. И за всеки тип строителство е различно. Колкото по-стара е сградата, колкото по-проблемен тип строителство е, толкова повече може очакваш самоучастието да бъде по-голямо. Тоест при панелното строителство зависи от банката, зависи от твоя профил. Има много условности, които определят размера на самоучастието. Но примерно при панелното строителство може да ти е примерно 80%, се наложи да платиш 20% от себе си. Като вкараха COVID мерките през 2019-2020, вече не помня през коя година ги вкараха, като наложиха COVID мерките, банките казаха панелното строителство 30% самоучастие. Тоест, ти кандидатстваш да купуваш панел и банката автоматично иска да елиминира панелите като имоти в тяхното портфолио, които придобиват в условия на криза. Така че, иначе в нормални условия 10%, между другото всички банки имат комплект документи, които преглеждат преди да ти подпишат договора за кредит. Тоест, ти може да си кредитно одобрен, може да имаш оценка на имота, може да имаш всички документи на имота и банката пак да не ти подпише договора за кредит. Банката ти подписва договор за кредит няколко дни преди нотариалното изповядване. Не ти ли е подписала договор за кредит, тя може да ти откаже кредита дори и без причина. Разбира се, без причина не се случва отказванията, винаги има причина, но така да се каже, банката си отваря една вратичка, тая вечер ми е много горещо, банката си отваря една вратичка, с която вратичка тя се запазва възможността да ви откаже финансиране. Но във всички банки едно от изискванията за основния комплект документи, това е да имате предварителен договор, в който вие сте платили 10% самоучастие. Банката да вижда, нали, че вие също вкарвате пари. ДСК разглеждат документи на имоти и могат да финансират без да имате предварителен договор. Банката може да ти отпусне повече от 90%. Банката може да отпусне 100, 110, 120% от сумата, ако оценката на имота и твой доход го позволяват. Но ако ти нямаш събрани парите за самоучастие и нямаш парите за нотариус и примерно разходите, които са свързани с покупката, лично моят съвет е да изчакаш, защото ти не си подготвен за сделката. Не може да разчиташ на самия факт, примерно, че имаш добър доход и ще получиш добра оценка на имота и да се надяваш на това, че примерно ще можеш да финансираш сделката на 100%. Защото разходите при нотариуса няма кой да ти ги плати. В смисъл, парите от банката идват една седмица след като сделката е изповядана и това е в София, нали? В другите градове може да идват малко по-скоро, защото агенция по вписванията няма да работи с такова забавяне, с което работи в София. Надявам се, успях отговор на въпросите. Ако не съм успял, може да конкретизираш какво точно не съм успял да отговоря, за да го доразвия. Тоест, стандартното самоучастие е 10%, разходите при нотариус са 5%, ако ползваш услугите на брокер са още 3%, банките финансират стандартно между 85% и 90%, така че аз лично съветвам всички мои клиенти да се чувстват спокойни с около 25% от сумата, в която ние сме решили да купуваме имот. Тоест, ако ти си решил да купуваш имот до 300 000 евро, 25% са ти, 10% са 30 000, 60, 75 000 евро трябва да ги имаш, което да ти дава спокойствие, че ако ти се наложи да платиш 15% самоучастие, няма да увиснеш. Да попитам, понеже имах кредити, които бях забравил, вече са изплатени, но съм с лошо цекаре. Как така си ги забравил? В смисъл, имал си кредити, които в някакъв момент си справил да ги плащаш, принудили сте по някакъв начин да ги изплатиш, обаче вече си попаднал в цекаре. Ако си в цекаре, лошото цекаре ти стои 5 години. След 5 години ще се изчисти, но
след 6 месеца можеш да опиташ някоя банка да ти отпусне кредит, като след първата година почти всяка банка ще отпусне кредит. Тоест това, че си в лошо ЦКР в следващите 4 години не е причина. Примерно, ако доходът ти е добър и кредитите са заличени, нали, те ще отпуснат кредит. Какво става, клашър? Ами, това го приемам като комплимент, защото за мен Слави Клашера прави много готини видеа, които са такива леки. Леки и приятни за гледане, не са някакви натоварващи, не са като повечето ютубери, които се опитват да натрупат популярност, засягайки политически теми и не знам си какво. Емил, ако имаш някакви въпроси, ако искаш, аз това го предлагам на абсолютно всички, които гледат живите предавания. Поглеждам надолу, поглеждам дали звука е добър. Ако има някакъв проблем с звука, може да ми дадете сигнал. Ако имаш някакъв въпрос, винаги може да се свържи с мен. Контактите ми са публични, в сайта ми може да намериш личния ми имейл, личния ми телефон, страниците ми във Facebook, LinkedIn, Instagram, YouTube. И може да се свържи с мен, да се зададеш въпроса, като консултациите ми са безплатни. Всички, които гледат това видео, искам да знаят, че консултациите за имоти и за кредити са безплатни. Като дори цялата услуга за кредитите, рефинансиране, тегляне на кредит, потребителски или ипотечен, цялата услуга е безплатна. При услугата за недвижимите имоти, там вече за покупката, за продажбата си има комисионно, но при кредитите няма. Какво е мнението ти за пазара в момента? Има ли охлаждане, спад в продажбите? Гледах статистиката за последното 3 месече и тя е, че няма нито спад, нито ръст, т.е. пазара се задържа. Което е индикация, една от индикациите, че може би ще предстои някакъв спад. Въпросът е дали този спад, който всички чакат, ще бъде спада, който ще ги удовлетворява. Защото, примерно, аз 2014 година имах парите, с които мога да си купя една гарсонера в София, без да ползвам кредит. И избрах да изчакам, за да ги ползвам за самоучастие, за по-голям имот, когато цените паднат. Цените така и не паднаха. И аз ги използвах за самоучастие тогава, когато парите, които имах, струваха 30% от гарсонерата. Тоест, ако бях си купил гарсонера през 2014-та, момента към който купувах моя имот, щях да имам 70% повече самоучастие, отколкото самоучастието, с което разполагах. Така че, относно пазара на имоти, така да го кажа, успокои се. Последните 3 месеца няма ръст. Защото за последната една година ръста беше брутален. Брутален. Добре, да, ще имаш някакво въпроса, ще попитам налично. Звъни ми по телефона, това е канала, по който най-бързо реагирам. На имейл, съобщения, такива неща отговарям 1-2 пъти в деня. На телефона звъниш ми в рамките, в смисъл, ако не ти вдигна в рамките на 1-2 часа, ще върна обаждане или директно ми пиши в Viber. Тук е някакви коментари, които не ги разбирам. Половината в TikTok излиза някаква схема, където се казва да се вземат пари от частно лице да се купи имот. Една втора в TikTok ми излиза някаква схема, където се казва да се вземат пари от частно лице да се купи имот. Две втори да се ремонтира, рефинансира и така да има пасивен доход. В България възможно ли? Това е един коментар разделен на две, ясно. Една втора, две втори. Първата част коментара е втората. Значи, кое частно лице ще даде пари да купиш имот? Има ли такова частно лице, което да ти даде пари да купиш имот? След малко я може да нахуя в живото ми предаване. Защото, примерно, аз не се сещам за някой, който може да ти даде пари да купиш имот, който ти да ремонтираш, който ти след това да рефинансираш и така нататък. Защото, нали, каква е целта? Купуваш имот с налични средства на ниска цена, защото той е за ремонт. Ремонтираш го, покажваш стоеността му и тогава теглиш ипотечен кредит. Въпросът е, че тогава кредитът е нецелеви.
някои банки може да ти го отпуснат, някои може да не ти го отпуснат, някои може да ти го отпуснат при лоши условия. Теглиш кредит и идеята е да избиеш продажната цена и покачването в стоеността с ипотеката, т.е. да си извадиш парите от този имот. Пускаш имота под наем, наемните вноски, примерно частично или изцяло, покриват заема, а ти с парите, които вече си взел като ипотека, купуваш следващ имот, ремонтираш, разбираш? Т.е. идеята е да имаш пари за първия имот, за да може, когато го купиш на ниска цена, защото е за ремонт, след това ти да го ремонтираш, да му покачиш стоеността, да изтеглиш по-голяма ипотека, с които да избиеш парите, които си вложил, да имаш и печалба. Да го пуснеш под наем, за наем, който трябва да избива вноската или примерно да доплащаш малко и с парите, които ти си изтеглил като ипотека, да вземеш втори имот. И просто в такъв случай трябва да си предвидиш един буфер, ако ти излязат едновременно наемателите на някои апартамента. В смисъл, възможен е вариант, да. Това е схемата БРРРР. Купи, ремонтирай, рефинансирай, отдай под наем. Тук е на някакъв, който ръси глупа коментари. Благодаря ти, блокирам те. Мария, имаш ли информация за Благоевград за покупка на жилище? Мария, нямам поглед на другите градове. Между другото, последните дни с мен се свързаха хора от Приморско, хора от Русе по спомен и в смисъл с въпроси за недвижимите имоти. Ако имат някакви въпроси за недвижимите имоти, пазара на недвижими имоти, той работи локално. Банката, примерно, казва, в смисъл, политиката на банката е национална. Тоест, условията, които ще получите в клона в София, ще ги получите в клона в Сливен или, да речем, навсякъде са приблизително едни и същи условията, като, нали, крайната цел на банкера е вие да получите, да речем, една идея по-лоши условия. Така е моята логика. Защото като говоря с хора от Сливен, примерно те като ти да тегват кредит, им дават доста лоши условия, като се обадя аз като им поискам оферти, им дават доста добри условия, които те не са им ги давали в Сливен при никакво положение. Не знам как да се случва това нещо. Да речем, политиката на банката е национална, докато пазара с недвижими имоти е локален. Пазара на недвижими имоти в София, движещите сили в него са едни. Движещите сили в Бургас, Варна са други. Движещите сили в Сливен, Стара Загора и така нататък са трети. И по този начин ви трябва някой, който работи на местно ниво, за да знае кое движи пазара и как всъщност той може да направи най-добрата сделка за вас. Аз мога да ви помогна в някой казус, да ви дам някаква насока, с която, примерно, вие да излезете от казуса по полезен начин. Но да ви ориентирам в цена или да ви помогна в продажбата на имот, това нещо няма как да го направя. Или в покупката. В цяла България мога да ви помогна за кредит. За имоти мога да помогна само в София. Какво мислиш за ваканционен имот в Поморие? Юзър, някакви цифри. Аз не харесвам ваканционните имоти. Защото ваканционния имот, като го купиш, ти плащаш примерно, да речем, 30 000 лева. Хипотетично. Това са, да речем, стоеността на 15 почивки. All inclusive за по една седмица. Ти като си купиш един имот, се задължаваш да ходиш да го ползваш само него. Защото, нали, ти си затворил парите. Ако не го купиш, в смисъл, ако не ходиш там, а ходиш на някъде другаде, ти ще искаш да си избиваш парите от този имот. Ще искаш да го пускаш под наем. Ще искаш да по някакъв начин. Обаче амортизацията при ваканционните имоти е много по-зловеща, отколкото при имотите, които са... Чувайте ме добре, нали? Отколкото имотите, които са, примерно, градските имоти, които се отдават под наем, защото в града някой взима имота да го ползва дългосрочно, обаче ваканционните имоти се наемат, примерно, там да отидеш да си изкараш купон шоу, примерно, една седмица. Ти няма да го поддържаш много като хората, ще се забавляваш, примерно, в смисъл, ще правиш такива неща в този имот, в който, примерно, по-рядко би ги правил в твой личен имот.
И затова, примерно, аз ми харесвам ваканционните имоти. Аз като обичам, примерно, като хора, да хора на различни места, да си плащам за почивката и да няма нещо, което да ме задържа в конкретното населено място. Примерно, този имот, той е обвързан с данъци, той е обвързан с, примерно, ако е в комплекс, с такси за обслужение на комплекса, с, примерно, ако го отпускам под наем, с амортизация и такива неща. И в крайна сметка, като дръпнеш чертата, доходността, която ти носи този имот, ще носи същата доходност два гаража в София. Примерно, ходи ли са постоянно цял живот в Поморие? За постоянно жилище, в което да живееш, защото аз, примерно, имам един план, като дойде време да се пенсионирам, да ходя да живея на морето. Ако гляда някой от Варна, плана ми е на Виница, на Бъра, между Златните и Варна, да се гледам морето и там да се остарявам. И за постоянно живеене, да, за ваканционен имот, не. Георги, да, точно за Бъра говоря. Всички клипове на темата са за САЩ, където нещата май са по-различни. Георги има една книга, ще излъжа, мисля, че Христо някой си беше, той я беше превел. Той я практикува тая стратегия тук в България, обаче той я практикува, нали, на едро, примерно там са, строи се една сграда, след това и апартаментите се ремонтират, да им се покачи стойността, ипотекират се, пускат се под наем, след това с парите, които се валят, се взимат, примерно материали, се строи друга сграда. И имам, ако не се лъжа, една или две книги, мисля, че са достъпни в Orange, стратегията БРРР, ако напишеш, в това ще намериш литература. Достъпна е, обаче, за да направиш нещо такова, ти трябва активно да следиш пазара доста време, за да можеш да попаднеш на точното предложение, в което има потенциал. Тоест, ти трябва да намериш имот, който има нужда от ремонт, който да е добро предложение, което може да продадеш лесно след това, защото, нали, ти трябва да гледаш как ще излезеш от сделката. Защото, нали, ти си правиш един план да ремонтираш, да отдадеш под наем, да вземеш ипотека, обаче разглежда най-лошият сценарий, в който може да се наложи да продадеш имота. Така че трябва да много активно да следиш пазара, за да намериш добро жилище, което може да ти предложи точно това нещо да се случи реално. Аз мисля, че без брокер ще е доста трудно да го направиш това нещо самостоятелно, защото трябва да отделиш доста време да се запознаеш с пазара. Кои са реалните оферти, кои не са реалните оферти, на какви нива се случват сделките. Ти трябва да знаеш на какви нива се случват сделките на ремонтираните имоти, на какви нива се случват сделките на неремонтираните имоти, какви найми можеш да взимаш при ремонтирания имот, каква ипотека можеш да очакваш, при какви условия ще бъде отпусната ипотеката. Смисъл, има много тънкости, които хората, които са без опит, ще им е много трудно и само ще трябва да научкват. Тоест, за да ти се получи успешно сделката, трябва да работиш с личен брокер. Ако нямаш личен брокер, лично според мен, тая стратегия БРРР, трябва да ти да го работиш това нещо. Тоест, ти да си брокер на пълен работен ден, това ти е бизнеса. Тоест, ако работиш нещо друго, ще е трудно да я правиш тази стратегия, защото ще липсва информацията. Цените на сделка при ремонтиран и неремонтиран апартамент, цените на наем при ремонтиран и неремонтиран апартамент, условията за ипотеки и всички останали условности, които ще дадат пълна картинка дали това предложение, пред което си изправя, е предложението, което трябва да купиш, да ремонтираш и да ипотекираш. Има ли законни срокове между акт 14, акт 15 и акт 16? Няма законни срокове. Няма как да има законни срокове. Защото ти представи си една сграда, която е, да речем, 20 000 квадратни метра РЗП и една сграда, която е 1000 квадратни метра РЗП. Как се строи една огромна сграда, как се строи една малка сграда? И примерно, ти да впрегнеш 20 пъти повече работници в 20 пъти по-голямата сграда, нямаш гаранция, че ще завършиш наравно с малката сграда. Защото там имаш много повече администрация при финализирането на целия процес. Така че няма срокове. Няма и как да има срокове, защото помисли си. На акт 14 имаш груб строеж. На акт 15 имаш завършена сграда, която може да се ползва. Разликата между акт 15 и акт 16 е, че на акт 15 още не са минали
ЧЕЗ, ВИК, пожарната, всички институции, които да кажат да, сградата е годна за експлоатация. Когато минат всички институции, кажат да, сградата е годна за експлоатация, сградата взима така наречения акт 16, разрешение за ползване. Тоест сградата е на акт 15 може да се ползва, но когато някой не го е казал официално, ти нямаш разрешение за ползване, образец акт 16. И за да вземеш акт 16, може да ти искат определен процент озеленяване, което озеленяване да не бъде на лице. Или, примерно, определена дебелина на дравчетата, които са в двора, защото според ЗУТ има определено фин на ствола на дървото на етап акт 16, примерно, каква трябва да е дебелината на ствола. Ако не е такава дебелината, примерно, трябва да се изкара дървото, да се сложи дърво с конкретната дебелина, която отговаря на това нещо. И тия неща се използват като лостове да се вкарват в корупционни схеми хората, които строят сградите. Т.е. да ги потикват, да дават рушвети, да може по-бързо да им за разрешението за ползване, да могат по-бързо да си продадат апартаментите и да си извадят печалбата от сградата. Казват им, примерно, нямаш достатъчно озеленяване, не ти е това, дравчета не са ти окей. Okay. Намират се, примерно, когато използват ги тия неща, като лостове, да вкарат някой, да им даде някакъв подкуп. Това е публична тайна. Така че няма как да се регулира с закон това нещо, да има някакъв срок, поради простата причина, че няма как закона да обезпечи безпроблемната доставка на стоки, материали и услуги, които са необходими за завършването на една сграда от нулата до разрешение за ползване. Ако имаш парите за първоначален имот, би ли препоръчал БРР или е прекалено рисковано? Ако имам парите за тая стратегия, ще се помисля, защото тая стратегия, като я изпълняваш, или трябва да се обграден с професионалисти, които да ти помагат, което ще ускъпи крайния процес, или ти трябва да си инвеститор на пълен работен ден. Където, нали, вече не си говорим за 4% печалба, където си говорим за 15, 20, 30% печалба, която печалба, нали, да си заслужава да ги въртиш тия пари по този начин. Бих направил това нещо с схемата БРРР, ако нямам по-добро друго решение за парите си. Тоест, ако имам по-добро решение, не би го направил. Обаче, ако нямам друго по-добро решение, аз познавам достатъчно добре пазара на имоти и мога да си позволя да го правя това нещо, като примерно то ще е част от основната ми дейност. Но, ако работя нещо друго, по-скоро бих определил каква е крайната ми цел. Какво искам да постигна. Защото да речем, ти имаш в момента 150 000 евро. С които 150 000 евро се надяваш да купиш имот, да го ремонтираш, след това да си платиш комисионните на хората, чието услуги си ползвал и да ипотекираш имота, за да можеш да изкараш над 150 000 евро, които да завъртиш във втори имот по същата схема. Ако това не ти е... В смисъл, ако имаш семейство, ако имаш сериозна работа, която е различна от работата с имотите, това ще отнема доста енергия, защото то наистина се гълта доста енергия. Обаче няма как да печелиш добри пари, без да отдаваш много енергия от себе си. Така че, определи каква ти е крайната цел, какво искаш да постигнеш, да си намериш, да си създадеш работно място, в което ти да си шеф и ти да определяш дохода си и в същото време да създаваш някакви предпоставки да правиш повече пари или искаш някакъв доход. Тоест, дали мога да ти препоръчам БРРР, РРРРР, това зависи от крайната ти цел. Какво желаеш да постигнеш? Отговора на какво желаеш да постигнеш и какви са възможните пътища, по които да тръгнеш, които да те заведат до крайната ти цел, това ще ти даде отговора БРРРРРРР, дали е варианта за тебе или не е варианта.
Легално ли е да наемеш апартамент под найем, който после ти самия да го даваш на Airbnb, да се стремиш да избиеш найема и да имаш печалба? Защо не е легално? Защо да не е легално? В смисъл, всеки може да преотдава наетия имот. Ако договора, който си подписал, ти го позволява, какъв е проблема? Ти взимаш един имот, хипотетично, правиш се фирма, за да може всичко да ти е малко, да не минава на физическо лице, защото там данъч, декларация, хай, песен, простоти, фирмата, счетоводството, най-добре смисъл, ако го правиш като бизнес. Защото начинът, по който ми го описваш, ти няма да вземеш един имот да гледаш да печеш 200 лева и ти искаш да вземеш примерно 20 имота и да се докараш 5000 лева. Хипотетично. И тук пак си говорим за работа на пълен работен ден. Защото при отдаването на хотелски принцип ти печелиш повече. Между другото, другата седмица ще снимам видео с жена, която практикува това нещо. Така че очаквайте през октомври, ще бъде публикувана тая серия в подкаста на различния брокер. А именно с човек, който менажира много апартаменти на Airbnb. Част от тях нейни, част от тях, които са взети под найем и ги преотдава. И да се върна обратно на темата. Взимаш един апартамент, той струва 1000 лева найем. 1000 лева разход на фирмата. Оттам ти си го пускаш под найем и примерно този месец правиш 1500. Чиста печалба 500 лева. Ако не си по ДДС, 10% данък печалба, 5% данък дивиденд и останалите 85% си ги харчиш и си цар. Така че спокойно можеш да си го направиш като, точно като бизнес. Фирма, която не е на цел е точно това нещо. Не имаш имоти, договорът ти за найем позволява този тип преотдаване. Другото, което е договора за найем, ти трябва да си гарантираш, че в смисъл, по някакъв начин, че ще имаш някакви нормални срокове, в които примерно ти ще получиш предизвестие или да имаш нормални срокове на продължителност на договора за найем. Бе, договора за найем ти е най-важното нещо при това положение. Какво е БРРРРРР? Купи, ремонтирай, рефинансирай и отдай под найем. БРРРРР. Трирата мисля, че беше. Така че, това е стратегия, да. Допреди малко говорихме за тая стратегия. Ако искаш, стани мир, за да не се повтарям, примерно и хората, които гледат да не слушат едно и също нещо. Това видео ще го кача после в YouTube канала подкаста на различния брокер. Може да го намериш в сайта ми www.nechev.bg. В секция контакти има препратка към подкаста на различния брокер. Там можеш да се абонираш за подкаста и да получаваш видеа. Утре вечер ще има първа серия на самия подкаст с гост адвокат Юли Стефанов. Ще бъде много интересно, обещавам. Георги, благодаря ти много за комплимента. Надявам се наистина да съм ти полезен. Ако мислиш да правиш пари от имоти и имаш пари, ако имаш нужда от партньор, аз съм много добро решение. Много пъти нескромно твърда за себе си, че аз съм уникално решение за имотни проблеми в град София, поради простата причина, че опита, който имам, ми дава самочувствието да си позволя да го кажа. Второто нещо, което ми дава самочувствието да си позволя да го кажа това нещо, за хората, с които съм се заоградил като екип. Говоря за юристи, говоря за счетоводство, говоря за брокери, говоря за колеги, говоря за майстори, които са ти нужни в целия процес. Защото в София аз разполагам с майстор, който може да дойде до 2 часа да ми оправи казанчето на туалетната. Хората, които са от София, знаят колко лесно могат да звънат на някой и след 2 часа да ми оправи казанчето на туалетната. Само за едно казанче на туалетната. И тук не си говорим да ми вземат 200 лева. Нали? Тук си говорим за напълно нормална цена за казанче. Така че аз съм изградил цялостна инфраструктура от всички професионалисти, които могат да сте необходими, за да развиеш един такъв бизнес. Дали ще е да купуваш имоти, да ги ремонтираш, да ги рефинансираш, да ги продаваш или да ги отдаваш под найем. Имам всеки един компонент от пъзела, който ти е необходим и който може да ти даде отговорите, които ти липсват.
За Airbnb по същия начин. Само, че за Airbnb е малко по-сложно. Аз не съм от София, а от Португалия. Еми, не знам в Португалия колко лесно е да си намериш майстор, който да ти оправи казанчето. Така, ако има някой, който обмисля този вариант и няма по-добро решение за него, тук искам да кажа, че има много варианти, в които може да се вкарате парите. Има варианти, примерно виртуалните валутите, криптовалутите, стоковата борса, акциите. Имате всякакви варианти, в които вие може да управлявате парите си, може да стартирате някакъв бизнес. Ако имотите са най-добрия вариант за вас, аз съм най-добрия партньор за вас. Аз ремонтирам само на жени казанчетата. Приятелю, радвам се за тебе. В смисъл, ако беше казал, че ремонтираш само на мъже казанчетата, нямаше да се радвам толкова много за тебе. Нямаше да те разбирам много, защото аз тия хора, любителите на дъгата, много, много не ги разбирам. Обаче мисля, че коментарът ти не е за моя лайф. Защото моя лайф е от тия скучните, където мога да влезеш да получиш някаква стойност. А тия коментари, където ти ремонтираш казанчетата на жените, те са за някакви други лайфове, където хората се правят дъра-бъра, колкото е там да имат някакво присъствие, да си мислят, че са известни. Според теб сега ли трябва да се търси апартамент в София или да се изчака? Това е, Теодор, това е един от любимите ми въпроси, между другото, защото той е много често задаван. В почти всеки лайф се задава повече от веднъж. И аз отговарям винаги по един и същ начин. Имаш ли нужда от този апартамент в момента? Отговори на себе си. Можеш ли да си го позволиш? Имаш ли самоучастието за този имот? Имаш ли парите за нотариус, за брокер, за разходи, за какво ти трябва? Пак само си отговори на този въпрос. Ако нямаш нуждата, излишно е да се задаваш повече въпроси. Ако нямаш парите, излишно е да се задаваш повече въпроси. Трети въпрос. Имаш ли по-добро решение в момента? Тоест, ако изчакаш, в какво ще сложиш парите си, което да ти гарантира, че те ще запазят своята покупателна способност. Тук не говорим за цифри. Тук говорим, ако днеска имаш пари равни на един Мерцедес, след 3 години да имаш пари равни на един Мерцедес, а не пари равни на 75% от Мерцедеса. Ако нямаш по-добро решение, ако можеш да позволиш месечната вноска, ако няма да притесни покачването на лихвата, действай. Не чакай. Аз чаках цените да паднат, купих си скъпо. В момента много хора отново чакат някакъв колосален срив, обаче не се замислят, че ако имат такъв брутален срив на цените, възможността те да не могат да си купят имот е прекалено огромна. И не знам. Не знам коя е причината да го чакат. Ти ако не можеш да си купиш имот сега, и те изгонят от работа, когато се сринат цените, ти пак няма да си купиш имота. Така че, има доста въпроси, които могат да дадат отговора дали сега е момента. Ако месечната вноска, която се налага да плащаш за ипотеката на апартамента си, ако го купуваш с ипотека, нали, в момента ти е висока и те натиска, ами не дей си купувай имот. Живей малко под найем и си помисли как да запазиш парите си. Защото предстои покачване на лихвите, като се покачат лихвите, възможността ти да станеш некоректен платец е много голяма, ако в момента натиска вноската. Така че по-добре изчакай. Отговори си на въпросите. Имаш ли нуждата? Имаш ли самоучастието? Ще притеснява ли много, примерно, ако месечната вноска се повиши с 200-300 лева? Имаш ли по-добри варианти? И той отговор е самичък ще дойде. Да, не. Ако има някой, който гледа и се задава същия въпрос и иска, примерно, да седнем да обсъдим индивидуално неговите нужди, можем да се обади, да пием по едно кафе, ще обсъдим дали в момента е най-добрият момент за него той да купи имот.
а не примерно да чакаш, защото някой му казал, че пазара ще са средни, ама той, който му чака пазара са средни, работи като автомонтьор и няма нито една инвестиция в живота си. Смяташ ли, че цените на имоти ще продължат да се качат и скоро ще се нормализират? Ами, за последното 3 месеца агенцията по вписванията не отбелязва ръст. Отбелязва задържане. Което задържане, ако продължи, пазара ще започне да се насища на имоти и дисбаланса в съотношението търсене-предлагане ще се уравновеси, т.е. няма да го има този голям дисбаланс, а примерно ще почне да се изравнява, което ще е в полза на купувачите, а сделки ще правят само мотивираните продавачи, т.е. продавачите, които нямат мотивация, ще се рекламират имоти. Тия, които имат мотивация, ако трябва да свалят цените, ще бъдат по-гъвкави. Обаче, ако пазара се движи както се движи в момента и икономиката се движи по същия начин, няма предпоставка за срив на цените на имотите. Въпросът е, че, защото нали, вижте какво става, няма предлагане, има огромно търсене, Европейската централна банка страхливо покачва лихвения процент по ипотеките. Ако не стане нещо фундаментално, икономически, в условията на инфлация, сриването на пазара ми се вижда като една утопия. Обаче е много възможно да греша. Питам, защото преди година половина на 1000 евро квадрата можеше, а сега на 1000 не може да се намери. Еми, така е, защото между другото преди година на 1000 евро новото строителство беше решение, обаче сега в момента новото строителство не е толкова добро решение, поради простата причина, че новото строителство, примерно ти не знаеш кога ще се завърши заради нарушените доставки. Не знаеш на каква цена ще го купиш, защото всеки слага клауза за индексация. И повечето хора се дърпат от новото строителство. Кандидатите за старото строителство стават все повече. Освен това, хората пък, които продават старо строителство, в смисъл вече построени имоти, имам предвид, за тях пък намаляват опциите, в които те да си преместят парите или времето, за което те трябва да ги преместят, става доста по-кратко. Което, нали, ги кара да отлагат варианта с продажбата и вариантите за покупка намаляват и заради това и цените продължават да се дигат. Защото за вече построените имоти, хората, които искат да си преместят парите... Или срока не им харесва, защото е прекалено кратък, за да не губят пари. Или алтернативите им са много по-малко. И това е причината преди година и половина на 1000 евро да е имало повече предложения, отколкото в момента на 1400. Теодор, кое не е спекулация? Кажи ми. В смисъл, кое не е спекулация? Кое с цените, които са около тебе, се покачват правомерно? На електроенергията ли? На хранителните продукти ли? На кое? На горивата? Преди. Заради COVID и заради войната става едно огромно печатане на пари. И аз съм гледал доста икономически канали, в които го обясняват по най-елементарния начин това нещо. Последния начин. Ако имаш 100 лева и 100 услуги, цената на една услуга ти е 1 лев. Най-просто казвам. Когато се напечатат пари, парите увеличават тяхното количество, но броя на услугите не расте. И тогава се качва цената на услугата, поради простата причина, че има много пари, а броя на услугите не се променя. Тоест, броя на услугите наложен към парите и оттам вече идва и завишаване на цените на абсолютно всичко. Трябва ми един нечефан в Германия. Между другото, аз съм сигурен, сигурен съм, че в Германия има много добри професионалисти, защото там според мен бизнесът е доста добре регулиран, докато тук регулацията си я създаваме ние на локално ниво. Примерно,
аз и част от колегите, с които работим, създаваме регулация в бизнеса си посредством посреднически договори. Тия договори регулират взаимоотношенията ни между нас и клиентите, с които работим. Голяма част от брокерите обаче приемат поръчки по телефона. Клиентите са свикнали, когато искат да си купуват или да си продават имота, все едно, че си поръчват голямо калцоне. Ало, здравейте, искам да махнете гъбите, да добавите малко топено сирене и двойно бекон, ако може. Имоти не се купуват така, не се продават така, няма да получите никакъв резултат при този начин на работа. И затова смятам, че в Германия, според мене, би трябвало да има много повече качествени търговци, поради простата причина, че те там обичат порядъка и 100% има някаква регулация на бизнеса. За очакваше се покачване, в смисъл на второто им покачване, колкото и да ги вдигнат ЕЦБ лихвите, скоростта на инфлацията е такава, че ти позволява да ползваш чуждите пари с удоволствие. Тоест, парите ти губят стоеността си с 15%. Официално. Неофициално, според мен, е над 50% инфлацията. А ти ползваш чуждите пари срещу 2, 3, 4, 10%. Ако твоите пари губят стоеност с 50%, а ти взимаш чужди пари и плащаш 10%, за да може да ги ползваш, не печелиш ли всъщност? Така че, нека ЕЦБ да дигат лихвата. В смисъл, нека да си използват всички лостове, с които те могат да овладеят тая инфлация. Това с повишаването на лихвата може само да ни радва, защото нали, то е една от стъпките, която трябва да се предприемат, за да се върнем обратно към нормалното ежедневие, в което имаме цени, които се задържат на едно ниво продължително време и ние може да се предвидим разходи и такива неща, защото в момента ти не може да предвидиш нищо, защото не знаеш след 2 месеца колко ще плащаш за топлофикация. Така че мен не ме притеснява покачването на лихвата от ЕЦБ, да си я покачват. Теодор, 250 хиляди за двустаен апартамент с парко място или гараж. Ако говориш в лева, няма да ти стигнат. В момента в Малинова долина се продават апартаменти с една спалня и гараж на по 120-30 хиляди евро на акт 14. Тоест, ти ще купиш апартамент, който е в процес на строителство. И Малинова долина, според мен, не е от топ кварталите. Ако го развият добре, след 10 години може да стане добър квартал. Обаче за момента не е от топ кварталите. Тоест, ако тръгнеш да купуваш в Младост, подобен имот, 130 000 евро може да не ти стигнат на акт 14, когато вече имаш грубия строеж на сградата. Цените са нетърпими. Обаче, нали, има и нещо друго. Хората, които тегат кредитите, трябва да могат да си позволяват да плащат вноската. Това също е нещо, което е определящо дали цените ще продължат да растат или няма да продължат да растат. Защото нали, продавачите могат да си искат колкото пари си искат, обаче купувача, ако няма как да си плаща вноската, еми той или няма да купува, или ще мисли много преди да купи. Като това нещо удължава престоя на един имот на пазара, а колкото повече време един имот се задържа на пазара, толкова повече се увеличава мотивацията на продавача той да бъде гъвкав в преговорите и в намалянето на цената. Теодор, относно това дали се струва в момента да си купиш имот, както казах малко по-рано в видеото, ако нямаш по-добро решение за имота си, в смисъл за парите си, купи си имот, защото да се държиш парите, ще се обезценят и няма може да си купиш нищо. Отгоре на себе си, имаш ли по-добро решение, в което примерно ти да запазиш стоеността на парите си, защото нали? Минимума за добра инвестиция е нещо, което запазва стоеността на парите ти. Т.е. ти не печелиш, обаче и не губиш. Юзър нещо си. Ще продължат да вдигат лихвите още доста. Не е точно както си мислиш. Колко доста ще продължат да вдигат лихвите?
могат ли да си позволят да вдигат лихвите със скоростта, с която се задълбочава инфлацията? Според тебе. И ако го направят това нещо, това дали няма да е едно икономическо харакири? Дали няма много хора да спрат да си плащат кредитите и банката да се озове в един момент с портфолио от непродаваеми имоти? Не знам. Мисля. Възможно е да греша, а възможно е ти да си прав. Ще видим. Здравей, замислям се от известно време да купя имот в Банско. Там са подозрително ефтини. В курортните места винаги са подозрително ефтини имоти. Тя с миналата година има предложение за 10 000 евро за имот в затворен комплекс 60 квадрата Свети Влас. Просто там е периодично. Примерно миналата година руснаците почнаха масово да се продават имотите преди събитията в Украина. Явно по някакъв начин знаеха и заляха пазара, и той като е залят пазара, цената пада. Или като иска някой да излезе бързо от инвестицията си, цената пада. Ваканционните имоти за мен не са решение. Кредитите ще намалят драстично. Оттам покупките на имоти за хора, които нямат пари. До момента много хора използваха кредита като инвестиционен инструмент. Тоест, те използват кредита, за да купят имот, който да отдадат под наем и примерно да доплащат малка част от месечната вноска. И като го правят това нещо, не? Те притежават 100% от имота, а са платили, да речем, в най-лошия случай 30-40% от имота. Или срещу техните 30-40% са получили 100% от целия имот, благодарение на наймателите. Хората, които ползват кредита като инвестиционен инструмент за покупка на имот при висока лихва и при висок и при високи цени на имотите, тия хора ще излязат от пазара. Обаче хората, които имат нужда от имот и могат да си позволят месечната вноска, те няма да излязат от пазара. Те ще продължат да са част от пазара. Инфлацията е в полза на кредитополучателя, особено ако е в лева. И аз така смятам. Аз взех преди около 2 години в Бояна на 1100 евро на зелено. Направил си добра сделка. Ето виж. Пораснали са ти парите с поне 30-40%. Въпросът е дали това, което си можел да си купиш със стоеността на парите, които си дал за имот преди 2 години и парите, които можеш да вземеш сега от имота си, дали можеш да си купиш същото нещо? Защото тук си говорим, нали, за покупателна способност на парите. Не си говорим за цифри. Възможно е да можеш. 30-40% ръст не са малко за това време. Теглиш слаба валута, депозираш в силна. Радослав, не ги разбирам тия валутни спекулации. Аз единствено най-сигурен начин, по който мога да гарантирам за себе си, че мога да изкарвам пари, това е като давам добавена стоеност. Спекулацията с валута, аз в нея не виждам добавена стоеност. Това е нещо за мен като хазарт. Купуваш ефтино, продаваш скъпо, надяваш се някакви такива неща. Тоест ти не добавяш стоеност, а просто се опитваш да научкаш някакви тенденции. Не разбирам тия неща. Колко според теб е добра цена за найем дървеница в кооперация 2006 година, достане 60 квадрата мансарда? Добра цена за кой? Добра цена за наймодателя или добра цена за наймателя? Защото двете неща са доста различни. За наймодателя добра цена за средна хубавост имот е 850 лева. За наймателя е около 700. Ако искаш, дай малко повече детайли от коя страна на сделката си. За да ти кажа и малко повече информация за качеството на имота. Юзър и някакви цифри. Аз имам 3 апартамента в студентски град без кредити. Според теб добре ли е да продам нещо? Юзър, какво ще правиш с парите, човече? Имаш ли по-добро решение за парите си?
Ако имаш по-добро решение за парите си, ми продавай, в момента цените са брутални. Или това, което бих направил аз на твое място е, слагам три ипотеки на тия три апартамента и с тия пари отивам при някой строител, който е примерно на етап пак 14 и му казвам, искам примерно 4 апартамента. Още. Вариант. Ти си преценяш. Има много варианти, в които да действаш. Въпросът е, ако продадеш имота, какво ще правиш с парите? Бизнес ли ще стартираш, ще ги преместиш в друг инвестиционен инструмент или колко време ще трябва да ги преместиш тия пари? Обезценката за времето, в което ще държиш тия пари, няма ли да изядат печалбата, която очакваш? www.nature.bg Контакти, телефон. Ао, Нечо, да пием по едно кафе, апартаментите ми са студентски и в студентски ми е удобно. На конте правят хубава наргилета. Да, да пием по едно кафе, да спушим по едно наргиле, да си поговорим малко за имоти, да видим как може 2 плюс 2 да правят 5. Обзавеждането не е луксозно, но по-скоро нормално за живеене. Аз плащам 500 лева в момента, нормално обзаведене. И искат да ни вдигнат най-малко на 600, но аз се пазаря с тях за 550. Ами виж, на 600 лева няма как да си намериш нещо по-добро в момента. Значи имотите, които миналата година струваха 700 лева, в момента са на 850, 900 лева, апартаменти с една спалня в района. Говоря за Младост, Мусагеница, Дървеница, Диана Бат. Тия, които са около студентски имоти. Така че, ако си на 500 лева, иска да ти отдигнат на 600, човече, плащай си. Ако искаш, пиши ми утре, прати ми снимки на Viber, да ти видя имота и да ти кажа, примерно, да, такъв имот подобен ще намерим за толкова пари или няма да намерим. Обаче аз съм на 99% сигурен, че няма да успеем да ти намерим абсолютно нищо, което да е подобно на качество за тебе, като това, в което живееш, за 600 лева. Така че пазари са, в смисъл 570, 570 на 600 лева пак си добра сделка. В смисъл, аз ти казвам, на 700 лева сделката е добра за тебе. Надявам се хазяйната да не гледа лайфа, защото ще каже, охо, е, какво става? Юзър, ето виждаш ли? На мен конте ми харесва, защото имат много хубави пилешки пържолки с задушени зеленчуци. И може да си хапнеш и след това да си пушиш едно наргиле. Това неофициалните петъчни работни срещи си ги правят там. И до вкъщи имам един наргиле бар. В смисъл хората, които ни харесват наргилета, да не мислят, че срещи си ги правят само в наргиле баровите. Това го казвам в кръга на шегата, нали, че там мога да ги проведем най-приятно за мен. Денис Зерпозов, кралица Елизабет почина. Верно? Теодор, бъди гъвкав. В смисъл, и на 600 пак не е много. В смисъл, съгласим се. Аз си мислех, че тая баба никой път няма да почине. Леля Бети. И какво става сега? Те там имаха 1700 човека на опашката, които чакат за мястото ми. Денис, услугите ми зависи за кои услуги говориш. Консултациите ми са безплатни. Денис ме пита колко струват услугите. Консултациите ми са безплатни. Тоест да ми звъннеш, да пием по едно кафе, да си говорим за евентуален вариант, да си купиш имот, да инвестираш за някакви стратегии, да изкарваш пари или нещо такова. Консултациите ми са безплатни. При покупко-продажба комисионната ми е 3%. За наем комисионната ми е 50%, но не по-малко от 300 лева. А за кредитните услуги, услугата е безплатна, банката плаща комисионната, но всяка банка ми плаща една и съща комисионна, което означава, че мен не ме интересува коя банка ще ви даде кредита. Аз търся най-добрите условия за вас. Така че ако решиш да ползваш услугите ми за N-ти пореден път,
www.nature.bg, секция контакти, телефона, ало, здрасти, среща, кафе и виждаме дали мога да ти бъда полезен или не мога да ти бъда полезен. Консултациите са безплатни. А докато съм споменал за сайта, в контактите най-долу подкаста на различния брокер. Абонирайте се, утре в 5 часа пускам първото видео с гост адвокат Юли Стефанов. Ще чуете доста интересни неща, за които не сте чували. Как може да си купите прецакан имот, дори и с чисто удостоверение за тежести? Така. Там е едностранен. Колко според теб трябва да го дам качествено заведен с добри уреди? Едностаен или еднопространствен? Питам, защото много хора бъркат. Има ли отделна спалня или всичко е на едно? Чарал се първи. Добре, утре ще правите снимки. Мислил съм си да им предложа цена да го купувам. Ами между другото, ако са окей, ти можеш да направиш спекулативна сделка. Тоест, на Теодор говорят, той каза, че от 5 години живее в имота и обмислил варианта да предложи на хазаите си да го купи. Може да видиш как върви пазара, примерно, да ги питаш какъв статут е. Що е мансардно, много възможно е това нещо, в което живееш, да е със статут на ателие, поради простата причина, че е в подпокривно пространство или е над кота курнис, което не позволява по закон то да бъде апартамент, което е компромис за купувача. Така че, може да поискаш малко повече детайли за апартамента, да си свириш часовника, колко струва един такъв апартамент и да си опиташ късмета да им предложиш, примерно, ако апартамента струва 100 000 евро, ти да им кажеш 80 000 евро и го купувам, стискам ми се ръцете. Добрите сделки стават е така, между приятели и родни. Брокерите не участват в такива танкажи, които са 20% под пазара. Ние обикновено отрезвяваме собствениците, които са ненормални и се мечтаят за някакви зверски пари. В повечето случаи не. Защото има някои собственици, които примерно 7 наследника продават един апартамент и след това всеки с неговата част така да се купи по един апартамент. И се сеща каква цена му обявяват, нали? Прати ми снимки, звънни ми. Няма проблеми. Утре, студента след 9 часа на линия. То сега всичко живо е брокер. Ами, нормално. Това е професия без бариера. Всичко живо е сервитьорка, всичко живо е бакшиш. Какъв е проблема? В смисъл, що да не е всичко живо да е брокер. Въпрос е, Теодор, хазаите на Теодор са споменали, че на добра цена ще му продадат имота, че добрата цена за тях не е добра цена за тебе. Вие имате противоположни интереси. Аз нямам 18, просто ми е интересно. Иначе 3% комисионна е добре. Ако питаш повечето хора, 3% не е добре. Ако питаш мен, 3% е добре. Даже може и 4%. Не знам защо те хейтят. Защото съм брокер. Брокер е една от мразените професии, защото над голяма, не споменавам проценти, голяма част от хората, които я практикуват, не дават никакво качество, никаква стойност на услугата, в същото време взимат много пари. И хората виждат само това, което е повърхностно. В смисъл, те виждат някой, който им отваря един апартамент, те виждат някой, който качва една обява и собственика казва, аз за някой, който качва една обява, 3% няма да платя. Купувача казва, аз някой, който отваря една врата, няма да му платя 3%. Те не виждат цялата работа, която стои зад това нещо. Обаче, нали, това не е нови iPhone. Защото нови iPhone, примерно, можеш да го вземеш, да го пипнеш, да го видиш и примерно казваш, айде, давам 2000 лева за този iPhone, до година пак ще дам 2000 лева, по до година пак ще дам 2000 лева. Нали, купуваш си имот един път и брокерът ти носи услуга, която ти не можеш да пипнеш. И абе, има си причина хората да си хейтят брокерите. В смисъл, разбирам ги. Ти си вършиш работа и улесняваш на хората работа. Опитвам се да дам възможно най-цялостна услуга. Точно поради тази причина в моята услуга съм включил възможно най-много пера, които покриват
всички нужди на купувача и на продавача. Реално купувача просто трябва да изчистим детайлите около търсенето му и след това всичко остава в мои ръце. Организацията на кредита, организацията на документите, прехвърлянето на имота, предекларирането на имота, прехвърлянето на партидите. Точно поради тая причина, че повечето хора не преминават през това нещо ежедневно. Аз преминавам ежедневно, за мен е рутина. Аз свикнал съм, правя го лесно, нямам въпроси и отнемам това бреме от хората. Така че наистина се опитвам. Въпросът е, който ме ползва услугата, може да потвърди. Еднопространствен имот, защото е добре обзаведен, около 600 лева ти е разумния найем. 600, примерно на чужденци може да вземе 650-700 лева. Но чужденците, менталитетът им е различен, стопанисват по различен начин и престоя им е по-кратък, отколкото българите. Като цяло аз еднопространствените имоти не ги харесвам, нали? Защото едно, нали, че заради неудобствата всичко е тия в една стая. Второ, че примерно като стана двойка с по-висок доход, те предпочитат веднага да се изнесат от този имот, да се вземат имот с отделна спалня. Така че има причини, поради които аз смятам, че еднопространственият имот не е добро решение. Мисля, че 55 квадрата или 60. Ами, апартамент с една спалня около 60 квадрата в този район. В момента без гараж ти е около 120 евро. Нали? Като имаш предвид, че е мансарден, ако има много големи скосявания и статута му е на ателие, може примерно 110, 105, нещо такова. Но му е реалната цена. Какви са разликите в статута на апартаментите на ателие? Разликите са, че ателието не можеш да вземеш, доскоро не можеш да вземеш адресна регистрация. От две години промениха Закон за устройство на територията, според който ателието придобива качествата на апартамента. Тоест, можеш да го ползваш за живеене, можеш да си правиш адресна регистрация и така нататък. Иначе, статута на едно помещение може да е ателие, ако примерно то е изцяло северно разположено в сградата. Ако височината на таваните не отговаря на тази, която е минималната по изискванията на ЗУТ. Ако няма складово помещение, ако няма място за паркиране. В смисъл, доста са критериите, които определят това дали едно помещение е ателие. Но основната разлика е в това, че доскоро не можеш да вземеш адресна регистрация. Иначе, сметките, които плащаш, са нормални, всичко си е нормално. Вече, ако е ателие за творческа дейност, там би трябвало да няма туалетна. Така че има различни типове ателиета. Добър вечер, какви са минусите на затворените комплекси? Лично за мен минусите на затворените комплекси са на начина, по който те се организират и функционират. Защото, нали, продават ти лайфстайла за затворен комплекс, за зелени пространства, за зони за отдих. Обаче, те разпределение на броя хора, които трябва да ги ползват, са крайно недостатъчни. На първо място. На второ място, хората, които в голяма част управляват комплексите, по типично български се опитват да скатаят, за да могат да се увеличат печалбата. Един от хубавите затворени комплекси, които аз сещам, това е Елизиум в Манастирски Ливади. Там влизаш на друго място. Просто влизаш и си в другата България, но и такси за обслужване на комплекса доста зловещи. Така че от затворен комплекс до затворен комплекс има разлика. Някои хора наименуват комплекса си затворен, като просто е обграден и така нататък. Но в същото време ти като чуеш затворен комплекс, ти си очакваш едно, примерно, само хора, които си си вътре в сградата, те да си го ползват и да ви е затворено, да имат някаква хубава организация и така нататък. Има затворени комплекси, в които това го няма. Голямата такса за поддръжка е много на ръка. Здравей, аз съм от Руси, кога би ме посъветвал апартамент сграда 2013, достатъчен южен централен район, цена 140 000 лева. Здравей, Мартин, както малко по-рано казах, не мога да те посъветвам дали цената е добра.
Свържи се утре с мен, ще се опитам да намеря колега от Русия, с който да те свържа, който да ти каже дали ще направиш добра сделка. Аз пазара в Русия не го познавам. За имоти мога да ти помогна в София. За кредити мога да помогна в цяла България. На мен не ми пече да се изнасят бързо. Доста депозити са ми останали. А то верно, че не ти пече да се изнасят бързо на имоти. Тук става въпрос за еднопространствен апартамент зад Конте. Ама, ако имаш големи щети, които депозита не можеш да покрие, ти представиш, че трябва да пребоядисаш апартамента и да им платиш сметките. Каква фаеда, че ти останава депозита? Емили и здравей. Благодаря за информацията, Нечо. Теодор, за мен е удоволствие. Това е целта на лайфовете, които правя. Правя ги всеки вторник и всеки четвъртък. Идеята е всеки да може да се зададе въпросите, които въпросите има с недвижимите имоти и да се надяваме, че аз съм добър източник на информация, защото аз мога да бъда някакъв сладкодумен измамник. Така че всеки си преценя, всеки си има глава на раменете, сравнява информацията, налага я на пазара, търси други източници, съпоставя я. Аз смятам, че давам много качествена информация, обаче, нали, ако кажа, че смятам, че не давам качествена информация, въпреки това правя ти активности, това ще бъде нещо много дебилно от моя страна. Още един въпрос за имот, който е извън София. Денислав, не мога да ти кажа добра ли е цената, не е ли добра цената за този имот. Мога да те свържа с брокер, който работи там в района, с който вече да коментираш доколко са добри условията. Аз мога да ти за кредити, мога да ти кажа, ако примерно кажеш детайли на кредита си, за цяла България. Обаче за имоти съм компетентен само в София. Извън София мога да ти давам насоки как да се разрешаваш казусите. Обаче за цени. Мартин, съжалявам, че не мога да съм ти полезен. Както казах, ако искаш, влезе в сайта ми, намери контакта ми, звънни и ще потърся брокер в Русе, който може да е надежден, с който може да, защото на първа веста не се сещам, и ще свържа той да ти каже. Пловдив, бях брокер близо 4 години. Не знам какво става, но загубих увереност. Дали ако да в София ще имам същата увереност? Динамичен ли е пазара? Емили, ако си изгубила увереност, промяната на града няма да ти върне увереността. Ти си изгубила увереност в качествата си, в уменията си, в мотивацията си. Изгубила си пътя, по който вървиш и нещата, които движат в него. Да си брокер, трябва да имаш цели, които да ти помагат в трудните дни да бъдеш фокусиран и да ги следваш. Които да бъдат разбити на малки подцели. Да знаеш защо ставаш сутрин, да знаеш защо търпиш хора да те наричат измамник, а ти да не си излагал никой с една стотинка. Така че трябва да намериш ключа към твоята мотивация. 4 години не са малко време. За 4 години ти имаш много опит, много рутина и щом си загубила увереност, значи не си имал постоянни добри доходи, които те накарат да се разколебаеш в себе си. Което пък само по себе си, според мен, идва от там, че може би не си имал добра система за работа. Много са въпросите. Ако искаш, звънни ми, утре ще си поговорим. Така, искам да купя имот София Дружба. Можеш ли да провериш за тежести и дали може да строя? Тоест ти имаш парцел и очакваш аз да го проверя за тежести и дали може да го строиш. Правилно ли те разбирам, Самуан Христов? Илия Гьошев, добър вечер, драго ме да те видя. Ами, проверката за тежести става с електронен подпис срещу едно левче. Чрез електронния достъп до агенцията по вписванията. Всичко до 93-та година, което става въпрос за имота, ще ти излезе. А дали можеш да строиш, това можеш да го разбереш в общината.
смисъл, отиваш с кадастралната карта и виждаш пълната информация, височини, плътност на парцелите и така нататък. Аз смисъл казвам ти го, защото това са административни услуги, за които аз нямам цена. Обаче по този начин може да провериш за тежести, освен за тежести, провери и за завещания, защото ако парцела е наследен, може да има и завещания. Затова всички, които гледате утре 5 часа с адвокат Стефанов, топ видео, топ. Ще разберете за тежестите, за наследниците, за завещанията, за предварителните договори, за всичко. Просто 80 минути ударно стойност носим с адвоката. Тежко, тежко. Какво е това тежест? Теодор, много добър въпрос. Ипотеката е тежест. Учреденото право на ползване на имота е тежест. Идеалните части на имота, примерно ако някой си е заложил идеални части от имота, да речем на някого наследника, това е тежест. Има много видове тежести, които може да видиш в един имот, които да са пречка ти да си ползваш имота пълноценно. Най-често срещаните са ипотеката и учреденото вещно право на ползване. Какво означава учредено вещно право на ползване? Аз имам имот, стар съм. Искам да успокоя децата си, че този имот ще остане за тях, аз няма да го продам и да издухам парите. Прехвърлям им имота, той е 100% техен, но аз си учредявам вещно право на ползване пожизнено. И докато съм жив, никой не може да ме изкара с колкото си иска, не може да ме изкара от апартамента. Няма закон, кой да може да ме изкара от апартамента. Те могат да продават апартамента, могат да го ипотекират, могат да правят всичко и той, който го купи, трябва да ме чака да умра, да може да го ползва изцяло и напълно. Така че тежестите са най-различни видове. Още един въпрос. Колко процента приблизително от цената на имота ще бъдат разходите при нотариуса? В София са между 4 и 5%. 3% местни данъци и такси, 1% за нотариус и там вече някакви допълнителни такси, които са към агенция по вписванията. Благодаря, ще звънна, за да не чатим така. Мерси много. Someone, www.nechev.bg, вътре има всички контакти, които може да избереш. Ако избереш да ми пишеш съобщение в някои от социалните мрежи, примерно в Инстаграм виждам, че някакви хора ми пишат, на тях им отговарям в седмицата един път, защото Инстаграм си го ползвам за лични неща. Там си пускам снимки за личния живот, във Фейсбук го използвам за работа. Емили, send you like. Емили, благодаря ти за лайка. Ако освен лайка, който ми прати, искаш просто е така, да си поговорим за професията и дали има смисъл и така нататък. Моля ми звъннеш. Мога да ти препоръчам колеги при Пловдив, в Пловдив, при които да се присъединиш, които ще дадат много добро учение и обучение и така нататък. Но ключа към това да бъдеш добър брокер се крие във вътрешната ти мотивация. Защото като бачкаш на заплата, тебе те мотивира работодателят ти. Моркова и пръчката. Имаше една така книга. Тя беше някакъв американски психолог. Точно мисля, че Моркова и пръчката се казваше. Моркова са стимулите, които да, бонуси, добавки към заплата, това, това. Пръчката е всички глоби и наказания, които могат да ти наложат в работния процес, само и само да те мотивират да работиш. Като си брокер, мотивацията идва от тебе. Дали ще бачкаш, дали няма да бачкаш, колко пари ще вземеш, колко пари няма да вземеш, ти определяш всичко. И като ти куца вътрешната мотивация и целеполагането, каквито и обучение, ментор и екип да имаш, ти си чао. Мартин, звънкай. Всеки, който реши, че има нужда от информация за нещо, да звънка, моята работа е да говоря по телефона. Правя го по цял ден. Освен моменти, в които съм на спорт или плувам. Тогава не говоря. Или когато съм в среща. Тогава връщам обаждане. Или, примерно, пращам съобщение, което иска да ми звънне в... смисъл да ми пише в Viber. Просто да може да ми излезе като напомняне, на което да отговоря. Тук нещо голямо прави бзззз. Добре. Ами, мисля, че стана добър лайф.
всички, които гледаха до това време, искам да им благодаря за харесванията, които ми изпратиха, за това, че стояха през цялото време с мен, за това, че бяхте активни, че задавахте въпроси. На мен ми хареса изключително много стойността, която се получи в разговора. Очаквайте следващия вторник и следващия четвъртък от 8:30 пак да направя лайфове, в които всеки би могъл да си зададе въпросите, които са свързани с абсолютно всичко, което може да бъде в имотния пазар и в кредитния свят. Относно ЕЦБ малко по-рано казах, че ЕЦБ няма възможността да повиши лихвите с възможност, в смисъл с скоростта, с която инфлацията се усилва. Или с други думи казано, колкото я повишават лихвите, те винаги ще са под инфлацията. И по този начин, в този пазар, хората, които ще излязат от пазара, ползващи кредити, няма да бъдат хората с семейства с децата, а ще излязат хората, които купуват с кредит инвестиционни имоти. Те ще излязат като участници от пазара поради простата причина, че вече не е изгодно. Цените на имоти са високи, лихвите са високи, те ще спрат да ползват кредита като инвестиционен инструмент за определено време. Дискусиите са много полезни, благодаря. Приятна вечер, пак те хванах накрая. Или около 8:30 се включвам и вторник и четвъртък. Така че, който иска, може да се включи, може да се говорим. За всичко може да се говорим. И за мотивация може да се говорим много, и за книги може да се говорим много, защото аз, примерно, обичам различен тип литература. Наскоро установих, че художествената литература ми носи доста голямо удоволствие и доста ме разтоварва. Така че, отворен съм на всякакви теми. Оставам още няколко минути за последни въпроси, които има. И слагам края на лайфа, като пак ви напомням, утре 5 часа в канала в YouTube пускам видеото с адвокат Юли Стефанов. Според мен видеото е топ. Всеки може да намери подкаста от сайта ми www.nechev.bg в секция контакти, подкаста на различния брокер. Да се абонират, да се добавят, а какво иска да направи, да следи видеята, видеото ще е просто брутално. А ти не си в България? В момента в Ню Йорк е 3:15 след обяд. Тоест, аз съм почнал около 2:30. Не. Около 1:30 тяхно време. Ако си в Щатите. Радослав, друга вечер много се прозявам, докато правя. Радослав ми каза да справя газираното. Друга вечер много се прозявам, като правя лайфове, защото нали, аз ставам рано, спортувам, правя доста срещи, активен съм през целия ден. И почвам да се прозявам много по това време и затова тая вечер се взех някаква кофеинова напитка. Обикновено пия вода по време на лайфовите, но тая вечер се взех някаква кофеинова напитка, която да ми помага да съм една идея по-бодър, да не се прозявам, да не въдразна много с моите постоянни прозявки. Така че, а между другото, колата без захар на мене много ми харесва като решение за да ти убие апетита към сладкото. А, ти си във Франция, ти си по-близко, супер. Радослав, за последните 4 години съм свалил 40 кг. Като през последните 2 от тия 4 не правя нито диета, нито ограничавам определени храни. Ям сладко, пия газирано, шоколади, всякакви, не само черни. Млечни, линдове, сладоледи, дюнери. В смисъл не ограничавам никакъв вид храна и продължавам да свалям килограми. Преди 4 години бях 165 кг, в момента съм 125. Така да се каже, прехвърлих половината на крайната цел, която съм си поставил. Така че аз не съм фен на нулите, като ти се пи газираничко, пи не си. Просто си направи сметката.
Абе, това, което бърнчи тук вече много ме притеснява, защото той издава такива звуци, като все едно, че да ме дигне и да ме изнесе някъде. Кво беше? Нали имаше един такъв лав за комарите в Видин, че те не би били от уния манинките, които като кацнат на оградата и кучетата ги лаяли, ами те били от уния, които два комара носили тинакия с сирене. Че това нещо, което бръмчи, така ми звучи. В момента ми праща съобщение Анатол Овчаров, ако е в лайфа. В смисъл, той ми праща съобщение в Instagram, в Viber, обаче ако е в лайфа и гледа, може да се похвали и да даде обратна връзка за услугата, която е ползвал. Днес, като той финализира услугата по кредитни, в смисъл в кредитните сегменти, които предлагам. Не, не, не. Един път, Радослав, един път се живее, това не е вариант. В смисъл, не го казвам в това направление. Аз, примерно, ям шоколад, обаче много по-премерено и контролирано. Примерно, в седмицата мога да вземам две речета шоколад, един сладолет, нещо такова. Не, примерно да изям един лент 300 грама за закуска обяд и вечеря, покрай него 7 дюнера и в същото време да свалям килограми. Добре. Гостите във видеото станаха по-малко. Искам да пожелая на всички лека вечер, да ви благодаря, че останахте до сега, да влезете в канала за подкаста, може утре да гледате видеото и следващия вторник, 8:30 съм тука и ще ви чакам, защото платформата супер много ме кефи за лайфове. Чао! Хайде бе! Не ми позволява да се тръгне.